Здравейте хора, аз съм Ален и това ще е втори епизод на Need for Speed. Така, нека ни се зареди. Сега съм с Бентлито, последния път бях. Да, последния път бях с Бентлито. Сега Need for Speed Most Wanted, да, така. Значи, сега Enter. Айде, газ. Това е Enter, бе. Значи, сега. Днеска... Да, последния път, първи епизод ни бъсна на полицията и така свърши епизода. Това... Аз в камера си бях взел един... Не, какво си бях взел? Един мега як. Не, след това какво си взех? Първо беше един мега як Мерцедес. След това... да, Шевролета. След това... Чакай, така. След това... Изчакай, айде. Така. След това си бях взел един Шевролет, понеже имаше един много як Мерцедес, който вдига 200. Добре. Извинете, някой... значи... Провали ми... не сега. Да звъни. Добре. Така. Сега, нека видиме на мапа. Така. Ето Мерцедес. Изчакайте да си сменя. Къде е с колите, бе? Ето ги. Това Мерцедес, общо взето, беше това. Да. Така. Взехме си. Мале, колкото път има. Нищо. Да, знаех си, че това ще се случи нищо. Значи сега, продължаваме с към Мерцедес. Някой разправи. Така. Мисля да не се крашваме повече. Не, разбира се, се крашваме може 3-4 пъти. Чакай. Накъде? Завой. Гони ме полиция. Значи. Не бе, напред съм. Чакай. Напред съм. Чакай, гони ме. Що? Как? Минах през камера с много голяма... Прекалено! Не, само ако ме бъсте. Не, какво ще стане? Кое е стана лошо? Ами ако ме... Боже, подминах се цвета. Боже, сега какво ще правя? Ще върна назад. Зет! Връщам назад. Така. Надявам се да спре да ме гони. Чакай. Тука. Няма да ме бъскаднеш. Чакай, бе. Къде? Пак ли ме гоните? Боже! Значи, ще ме бъстеднат ли, бе? Не, сериозно, сега ще ме бъстеднат ли? Краш. Значи... напред съм, бе, и сега завои супер. Не ми се бъркай. Не, бе, не е това. Напред... боже, това беше тази кола, не разбрах. Но напред е Мерцедеса. Чакай, бе, къде ме мина, бе? Аз съм по-бърз. Чакай, на къде ходя? Не, бе, хора, честно. Този клип ще стане интересен. Мале, какво? Боже, много сериозно ме гони тази полиция. Извинете, че тук нещо плюят. Значи, аз карам... Как сте ме таковали така, бе? Значи... Какво? Добре, хора! Дойдем на гости при Ален. Добре, аз ставам въбутва. Кой играеш, бе? Need for Speed. Абе, като си е? Си е подсакал кола.
Не се безпокой за моята кола. Тя е просто прекрасна. Сега отивам да взема друга. Ама тази полиция колко години ще ме гони, бе? Накъде? Избягах ли? Не избягаха. Бензиностанция! Бензиностанция! Минах. Окей. Браво. Чакай, бе! Подминах си целта, бе! Абе, вие малумни ли сте, бе? Подминах си целта и сега полицията ме бъстана. Да, окей. Сега полицията ме бъстана. Окей, няма проблем, айде, сега ме бъстат на полицията. Айде, бъстани ме, айде, давай, хвани ме, айде. Как не успя, бе, аз мислех, че... Чакай, бе, тук ли е тази кола, бе, къде? Ето го ме, мале, как се... Сега ако отида там ще ме бъстат. Какво се? Май сега ще бягаме от полицията. Не, сериозно, този епизод май ще само бягаме от полицията. Не, сериозно. Не, сериозно. Този епизод май ще само бягаме от полицията. Значи, това ще е як епизод. Полицията ме бута отзад. Тя не е по-бърза от мен. Искаш ли да засила сега и да видиш? Не, това беше адски тъпо. Сега напред, добре. Значи, и сам е бъстена, окей. Моля. Не, сериозно, как не ме е хванало още на страна? Добре, това, как? Айде сега хвани ме. Давай. Как? Кой ме плъсна са? Извини. Не, сериозно, не, кой ме плъсна? И бъстът. Не са, какво? Извинете, че тук моите приятели пърдят. Се правят, че пърдят с ръка. Мастер Стамба пърди. Мастер Стамба пърди. Мастер Стамба пърди и... Не пърди наистина да я с ръка. Ти после си виж клипа да чуеш как някой пърди и ти викаш извини. Добре. Ще да кажа извинете за вас. Значи бъстеднаха ли ме? Не, тейкнаха ме даун. Тейкнаха Значи, не, моля. Значи, ти ако не се мръднеш, ти няма да си полиция, значи. Боже майко, сериозна полиция тук ме гони. Сега, може би накрая на епизод... Избягах ли? Не, хора. Избягах. Сега отново ще накарам да ме гони. Айде. Не. Караш. Пак, кой ме... Какво? Тя работи на него. Какво е това? Значи, знаете ли колко трудно се бяга от... Ти лут ли си, бе? Го... Размъжи! Чакай, бе, то как ми изпревари, като съм с Шевролет? Чуди му се. Не, сериозно, то как ме изпревари, като аз съм с Шевролет? Не, хора, чудя се, не. Сериозно. Аз съм с Шевролет, който е бърз. Изведнъж... значи дано да спреш да ме гониш. Спря. Не спря. Как? Кой? Как започва изведнъж да ме гони? Значи... Извинявай, но аз съм с Шевролет. Не, сериозно съжалявам, аз съм с Шевролет, мой човек. Са точно!
Боже! Са или Z? Окей. Добре, тук малко се пречука полицията. Како? Трябва ми... Идва някаква... Добре. Чакай! Това беше една от най-добрите ми идеи. Какво? Тука! Бам! Боже майко! Не отидах. Паднах във водата. Сега ще ме върне отново тука, нали? Да. Айде, полицио, прави се неважно още. Айде. Какво? Какво? Извън пътя! Не, как? Не може да ме хване. Аз съм адски бързия. Айде. Давай, бе. Давай. Имаше някакво ламбо. Не, това ще събере парите. Без инстанция. Минах. Окей, супер. Така. Значи... Колко пъти ще се крашвам? Гони ме полиция са хора. Нормално е да съм... Да карам. Така. Как бе? Брат ми, аз съм с Шевролет. Ти си просто с... някаква скапана... Не бе, с нищо. Значи полицията трябва да ме бъсте. Бъстедна ме. Хора, бъстедна съм. Не ме бъстедна. Жив съм. Айде, ти, Шевролетче, ти нали си бързо? Ти можеш ли да вдигнеш и 200? Не, 200 може би. Минах? Да. Не се блъснах. Което окей. Оп! Лошо. Не. Насрещно. Пъкам се. Значи... минах. Какво? Хора. Са бъстеднете. Точка. Кампата! Нищо не правих. Айде, газ просто. Не ме гони полиция. Искам просто да отида. Пак ме гони. Не, само не ми блокирай. Блокирай ми, бе. Добре, това може, това не го гледайте, не обръщайте. Не, това... честно казано, значи как аз си вървя спокойно, тя му стая, аз си вървя спокойно, изведнъж пак веднага на мене отскочи. Явно това видео съм имал късмет, понеже това събира парите, както знаете. Ето сега спряха да ме гонят, вижте ли? Нека намалиме. И сега спряха да ме гонят. И... как? Значи аз не правя нищо, бе! И те как изведнъж ме загониха? Хора, може би след малко ще свършвам този клип. Една секунда, изчакайте. Сега ще го свърша. Само да извърша едно последно нещо да извършим.
Не да свършим да. Са. И хора, това ще е всичко за този клип. Благодаря, че ме гледате. Абонирайте се в по-канал и довиждане.